Уважаеми колеги, имаме необходимия кворум. Можем да започнем с редовното заседание на Общински съвет Раковски. Присъстват почти всички общински съветници, с изключение на госпожа Загорчева. Присъства кмета на общината господин Антонов и кметове на кметствата, както и представители на местната медия. Канал М. Ще ви помоля да включите телефоните в безшумен режим, за да не пречим на заседанието на Общинския съвет. Всички сте получили дневния ред, запознали сте се с него, предполагам. Имате ли някакви въпроси относно дневния ред? Ако нямате въпроси, аз бих искал да внеса предложение за допълнение към дневния ред, а именно като точка 11 да бъде включена докладна записка с входящ номер 709 от 20 февруари 2013 година от Иван Антонов относно промяна на начина на трайно ползване на имот публична общинска собственост с номер 085005 с начин на трайно ползване пасище Мера, състоящ се от 0,921 декара, четвърта категория в землището на село Белозем, местността Джатов мост. Точка 12 да бъде докладна записка с входящ номер 710 от 20 февруари 2013 година от Иван Антонов относно промяна начина на трайно ползване на имот публична общинска собственост, като ние притежаваме 726 от 4690 идеални части от имот номер 068001 с начин на трайно ползване пасище Мера в град Раковски, местността Бруклика. И като точка 13 да бъде включена докладна записка с входящ номер 711 от 20 февруари 2013 от Иван Антонов относно промяна начина на трайно ползване на имот публична общинска собственост пасище Мера, състоящ се от 95,596 декара в село Шишманци, местността Келешеви и Саци. Това е моето предложение за допълнение към дневния ред. Имате ли някакви други предложения? Ако нямате други предложения, само секунда. Ако нямате предложение, ще трябва да го прогласувам обаче ръчно. Не знам защо пак има някакъв проблем. След последните корекции на програмата нещо не се активира гласуването. Така че който е съгласен с предложения дневен ред и допълненията към него, моля да гласува. Единодушно. Против? Няма, въздържали се няма. Нямам представа, сега ще видим. Първа точка от дневния ред. Ще трябва да гласуваме ръчно. Изчезнали са ми бутоните за гласуване. Да погледна дали не от самия сайт. Да. Нямам готовната за гласуване. Първата точка от дневния ред е докладна записка с входящ номер 692 от 7 февруари 2013 година от Иван Антонов, кмет на община Раковски, относно подготовка на искане за авансово плащане по проект с регистрационен номер БГ 161
и така нататък за защитено жилище Раковски, одобрен и финансиран с договор за безвъзмезна помощ. Също няма смисъл да го четем. Какво е становището на комисия бюджет и финанси, господин Стойков? Господин председател, комисията по бюджет и финанси разгледа докладната записка от Иван Милков Антонов и взе решение да започне подготовка на искане за авансово плащане в размер на 106 246 58. Някакви въпроси по тази докладна? Нещо неясно? Госпожа Джатова, заповядайте. Господин кмете, бихте ли ни дали малко повече разяснение какво точно ще представлява този проект? Извинявам се, че така по това време ви питам, но все пак, за да сме абсолютно убедени, че са наложително да ви ги дадем тези средства и да ви ги гласуваме. Така че ще ви помоля просто да ни кажете с две думи. Господин Антонов, заповядайте. Благодаря. Уважаема госпожо Джатова, уважаеми дами и господа общински съветници. Съжалявам, че в момента ресорният ми заместник кмет не присъства на заседанието, така че може и да не е много компетентен моя коментар, но в момента се подготвя искане за окончателно плащане по завършил проект на общината. Проектът за защитено жилище представлява изпълнение на цялостната политика на правителството за деинституционализация на деца, за извеждане от домовете за настаняване. Това представлява една къща с капацитет за 8 младежи, които ще бъдат там обслужвани, обгрижвани, младежи в риск, младежи с здравословни проблеми. Обслужването ще бъде допълнително делегирано от държавата дейност, нещо по подобие на Центъра за обществена подкрепа, която има в квартал Секирово. Това е един вид дом за младежи, които трябва да бъдат изведени от институции, в които са настанени към настоящия момент. Наши младежи, родени на територията на общината, които към настоящия момент са в различни такива домове, които виждате, че политиката е към закриването на тези домове и въвеждането на тези хора в риск в среда максимално близка до семейната. Общо взето това е. Те ще имат медицинско обслужване, обслужване от различни специалисти и ще живеят в тази къща, която след като бъде построена, намира се в квартал Нов център. След като бъде построена, тези младежи излизат от тези домове и влизат в нашето защитено жилище. Както виждате, това е по правилата на оперативните програми, искане на управляващия орган за гарантиране на средствата, които са за авансово плащане в размер на 35% от стойността на проекта, гарантиране чрез запис на заповед или банкова гаранция. Благодаря за изчерпателния отговор на господин кмета. Някакви други въпроси? Господин Патазов. Помощ тук на 100% ли беше? Това ми е само въпрос. На 100% господин Патазов, да, потвърждавам, да. Няма общинско съфинансиране в този проект специално. Други въпроси? Системата за гласуване вече работи. Благодаря на хората, които бързо реагираха. Може да влезем в режим на гласуване. Заради тези промени за малко да изгубим гласуването, но така е малко по-прилично според мен. Гласували са 20 общински съветници. 20 за, 0 против и 0 въздържал се. Предложението се приема.
Следващата точка от дневния ред е точка 2, а именно докладна записка с входящ номер. Тоест, да, докладна записка с входящ номер 693 от 7 февруари 2013 година от Иван Антонов относно подготовка на искане за авансово плащане по проект с регистрационен номер БГ и така нататък. Аналогична е докладната, става въпрос за предотвратяване на рисковете от наводнения чрез корекция и разширяване на речното корито на река Сребра в град Раковски и село Шишманци, който също е одобрен и финансиран с договор за безвъзмездна финансова помощ с номер БГ и така нататък. Какво е становище на комисия бюджет и финанси отново, господин Стойков? Господин председател, комисията по бюджет и финанси разгледа докладната и взе решение да започне подготовка за искане на авансово плащане в размер на 333 603 лева. Благодаря. Колеги, някакви въпроси имате ли относно тази докладна? Госпожа Джатова, заповядайте. Аз много се надях някой друг да зададе въпроса, но аз отново ще попитам. Кмете, докъде стигна този проект, кога се очертава да започне евентуално осъществяването му? Господин Антонов, заповядайте. Уважаема госпожо Джатова, уважаеми дами и господа общински съветници, този проект е пред финализиране на обществената поръчка. Договор с изпълнител ще имам изключен на някоя си дата, март месец, след като изтекат сроковете за обжалване. До края на март, евентуално началото на април месец, ще има възможност за започване на строително-монтажните работи, като срока за изпълнение, както знаете, тук един път прекратявахме обществена поръчка, договора с МРРБ ни изтича, мисля, че на 30 август. Така че корекция на коритото на река Сребра в участъците на град Раковски и село Шишманци ще бъдат приключени до края на август месец тази година. Благодаря. Други въпроси? Като допълнение, във връзка с въпроса на господин Патазов по предишната точка, тук помощта е безвъзмездна на 95%, 5% има общинско съфинансиране, 5% в размер на кръгло около 50 000 лева беше и тези средства за съфинансиране са заложени в проекта за общински бюджет, като собствени приходи на общината да ги изплатим от собствените приходи през тази година. Ако няма други въпроси, госпожа Джатова. Нямам. Господин кмете, с оглед на така политическата установка в България в момента, доколко има опасност тези проекти да ни бъдат осъществени? Много ми е трудно да отговоря на този въпрос, госпожа Джатова. В момента едва ли има човек в цялата държава, който може да отговори на този въпрос. Съжалявам, че такава обстановката в държавата. Смятам, че един справедлив протест на населението така прерасна в нещо, което стана и с политически привкус, станаха грозни сцени, които доведоха до оставка на правителството. Сега, през следващите 2 или 3 месеца до провеждането на новите парламентарни избори, надявам се, че всички ще бъдем достатъчно мъдри тези грозни сцени, на които бяхме свидетели предишните десетина дена, да престанат, да си подадем ръка и да заработим за това и държавата, и община Раковски да продължи своето развитие. Към настоящия момент еврофондовете са канализирани, продължава да се работи. Смятам, че тяхното довършване на програмният период, имам предвид, ще бъде приоритет на следващото правителство и на служебното, и на следващото редовно правителство. Убеден съм, че въпреки, че има опасност от някакви забавяния и въобще от спирания при тая обстановка и сигналите, които в момента държавата излъчва към европейската общност, убеден съм, че тези проекти ще бъдат осъществени.